Днес искам да споделя с вас една прекрасна крия, която работи на всички нива и активира вашето тяло за много кратко време. Тоест, ако нямате време сутрин, може да я повторите просто 26 пъти и това да ви зареди, да ви ободри. Тя има даже целителен ефект за всички органи, понеже раздвижвате енергията си навсякъде и, както знаете, вашата енергия може да ви самоизцелява. Така, да започваме. Крията се казва Серебандана крия и започва така. Ставаме в позата на триъгълника, вдишваме, издишваме с брадичката, докосваща земята, вдишваме в кобра, издишваме отново в триъгълника. Тук отново вдишваме, издишваме, вдишваме в кобра, издишваме в триъгълника. Вдишваме отново в триъгълника, издишваме, докосвайки с брадичката земята. Вдишваме в кобра и издишваме в триъгълника. Вдишваме в триъгълника, издишваме, вдишваме в кобра и издишваме в триъгълника. Така повтаряме 26 пъти.